дано думите ми да не са прозвучали като съвет, защото ще се наложи да ги анулирам с една песен в изпълнение на Ани Върбанова. Не приемай чужди съвети. Но и това е съвет. За това живейте си живота и ни гледайте отново следващата неделя. Знам, че всеки лесно ще научи и валят съвети от тук, от тук и от там, внимавай. Някой казва не, не дей да бързаш, друг съветва не, не се обвързвай и повтаря всеки от тук, от тук и от там, внимавай. Но даже в любовь там